Здравейте! Днеска ще разгледаме една история за едни спагети и един сос. Нагледно е една много невинна история, едно много малко дребно нещо, в което се крие един дълбок проблем. Приятеля ми не се съобрази с сосът за пастата ми. Окей, може да прозвучи глупаво, но чуйте ме. Винаги съм била капризна на тема храна, особено като става дума за домати. От малка баща ми винаги ми правеше спагетите по различен начин от тези на останалите в семейството. Обичам да има лек вкус от доматения сос върху спагетите, но не ми харесва когато са буквално удавени в сос. Тук става малко странно. Баща ми отделяше моите спагети, след като сложи соса и после ги изплакваше в студена вода с цетката. Той наистина е странно. Така оставаше само лек оттенък от доматения вкус върху пастата, което аз обожавах. Сега, гледай сега, и аз не обичам много доматен сос, защото доматения сос няма вкус на нищо. По-добре ако ще ям нещо с доматен сос, трябва да е малко доматен сос и то доматения сос въобще не дава никакъв вкус. Той е просто даже не знам за какво е, просто за цвят. Ако искам да ям вкус на домати, обичам да ям само домати. Ако има нещо друго с вкус на домати, не благодаря. Но е така просто да знам, че има домати в него и да е оцветено, но вкуса на домати и мен. Така че разбирам те, момиче. Аз съм на 20, а приятеля ми е на 26. Той знае за това още откакто започнахме да се срещаме. Винаги ми е казвал, че хранителните ми навици са сладки. Заедно сме от почти 3 години и се нанесохме да живеем заедно в началото на пандемията, за да можем да сме заедно по време на локдауна. Откакто заживяхме заедно, той настоя да поеме всички задачи, свързани с готвенето, миенето на съдове, пазаруването и така нататък. А на мен ми възложи да чистя по-голямата част от апартамента. Другите домакински неща си ги делим поравно. Всичко вървеше перфектно и аз си мислех, че той приготвя спагетите така, както аз ги харесвам. Поне така беше. До миналата седмица. Тогава ядохме спагети, всичко изглеждаше нормално, но след вечеря той започна да ме закача с коментари като: много ти харесва твоята паста с оттенък от домати, нали? Или как беше доматиния оттенък, бейби? Винаги с въздушни кавички около думата оттенък. Няколко такива закачки ми стана съмнително и го попитах дали е направил нещо различно с моите спагети този път. Той започна да се смее. Когато най-накрая спря, ми призна с усмивка: не съм направил нищо различно от обикновеното. Всъщност, никога не съм ги приготвил така, както ти ми казваш. Оказа се, че той през цялото време, откакто живеем заедно, той просто е пропускал соса за моите спагети изцяло. Той твърди, че щом не съм забелязала досега, значи не е важно и е било по-лесно за него така. Аз обаче не съм съгласна. За мен това беше огромно нарушение на доверието и отказ да се съобрази с това как аз искам храната си. Признавам, че от тогава съм малко пасивно-агресивна към него, но той смята, че не е направил нищо лошо, че аз преувеличавам и че трябва просто да го забравя. Аз ли съм виновната? О, момиче, не си виновна. Не си виновна. Наистина това е нещо много тъпо. Много тъпо. Не го правите никога. Не дейте никога да правите нищо зад гърба на половинката си. Дори да смятате, че от ваша страна нещата са толкова незначителни и, нали, в тази ситуация за едни спагети. Нали. Това е наистина, както тя го е нарекла, нарушение на доверието. Дори за такива малки неща. То е ясно, че явно той си ги правил по един начин. То наистина, в смисъл, доматито не се усеща. Доматито просто не се усеща. В смисъл, няма го усещаш, зависи как се овкусяваш пастата с другите неща, но в повечето случаи, когато ядеш някаква паста, дали ще е карбонара, дали ще е... Забравих им имената вече. Но болонезе, карбонара, други имена не знам. Каквато и паста да ядеш, той домати едвам ще го усетиш. И съответно той си позволил, нали, да не прави така, както тя му е казала. В което от неговата страна го разбирам, нали, че му се е сторило някакво супер странно, което е странно да миш спагетите след като вече си ги овкусил с сос и то с студена вода да ги измиваш, нали. Малко е странно, наистина. И най-вероятно е било ненужно. Но това е нещо, което тя му се е доверила на него да го прави. И ако той наистина, нали, иска да не го прави, съответно му е било по-лесно и е искал да спре да го прави или пък да се научи тя да яде спагети по нормалния начин, това не е начина. Не е начина зад гърба на човека да го правиш. Това не е начина. Начина е, сядаш и казваш:
молиш човека, може ли един път, поне просто един път да опиташ спагетите с доматен сос, нали, нормален доматен сос. Или и дай две спагети, примерно едно с доматен сос и едно без доматен. Едно с по нейния начин и едно с нормалния доматен сос. И кажи дали усеща разлика. Но начинът никой не трябва да е насилствен, никой не трябва да е зад гърба, понеже са чупи доверието. В смисъл, ти зад гърба ми можеш да правиш много неща. В смисъл, вече не ти вярвам. Това не е окей. Така че виновна ли си и заслужава ли да си пасивно-агресивна към него? Да. Не е заради спагетите, не си умряла, защото си яла малко повече доматен сос и определено не ти е направил впечатление. Не е това идеята. Идеята е, че той е направил нещо зад гърба ти. Това чупи доверие, което не е окей. Смисъл, просто не е окей. И определеното е нещо, което е важно за тебе, понеже имаш някакви странни хранителни навици и той ги е забелязал и двамата сте ги забелязали. И той е казал даже, че са сладки и следователно това е нещо като част от характера ти и да се отнася така с тая част от тебе, това за мен не е окей. Така че поука от тази история, гответе храната така, както са ви казали.